Здравейте, следва Спорт по BTV, аз съм Николета Маданска. Кошмарни съперници очакват българските отбори в европейските клубни турнири. Лудогорец ще се изправи срещу Риека във втория квалификационен кръг на Шампионската лига, ако преди това отстрани Динамо Минск. Португалският Брага очаква Левски в Лига Европа, ако силите преодолеят израелския Апоел Бершева. Тежък жребий и за Черно море, който ще мери сили с турския Истанбул Башакшехир в Лигата на конференциите. Последният ни европейски участник Арда ще се изправи срещу победителя от двойката Рунавик Хик Хелзинки. Двукратният шампион на Хърватия се изправя на пътя на Лудогорец по пътя към мечтата. Трето участие в груповата фаза на Шампионската лига. Хърватският първенец разполага с футболисти оценени на 34 милиона евро, с 13 по-малко от тези на орлите. Неблагосклонен беше жребият за Левски в Лига Европа. При елиминиране на Апоел Бершева, сините ще премерят сили с четвъртия от португалския елит, съставът на Брага. Нелек съперник застава на пътя и на Черно море. Българският тим ще бъде домакин в първата среща, а седмица по-късно ще гостува на Истанбул Башакшехир във втория кръг на Лига на конференциите. Най-приемлив съперник ще има състава на Арда Кърджали. Футболистите на Александър Тунчев очакват победителя от двойката Хик Хелзинки и Рунавик. Ние не сме редовен участник в Европа с оглед на това, че нямаме този опит. Но пак казвам, ще направим всичко възможно, ще дадем всичко възможно от нас, за да продължим в следващия кръг. Първите срещи от вторите кръгове на евротурнирите ще се изиграят между 22 и 24 юли.